Еле, какво става тук? Почваме GTA ли ко? Май почваме GTA. Еле, ко? Трябва да натисна смена камерата ли ко? Да. Това е първата мисля на GTA, GTA 5, върха се не Сан Андреас, аз съм Сандвича и започвам нейния геймплей, докато не е вратна. Ще насладите на геймплея на GTA 5. И това е като цяло. В канала може да намерите и други забавни геймплейове, като Майнкрафт, който качих вече един клип на Майнкрафт, който не го е видял, може да го види. Трябва да дигна телефона. Enter. Сега зарявам това сейф. И кой е това? Банка ли сме? Къде сме? И кой се смира така, че бобкат? О, чай сме на камерата. Така. Тук ще има ли някой, който трябва да го убивам? Не. Тук не. Тук ли трябва да отида? Еле. Опа, охо, тук има парички. Так. Охо, пари. Колко пари имаме? Еле, 179 бона. Сега трябва смена на... Това ли? Така. Ще трябва го търна в окото. Не можах. Имах тяхта маска. Press Q to take over. Искам Q. Това ли ще забравяме сега? Аллах Акбар. Колко кокетия да ги киките. Аз съм много слаб с тези оръжия. То също не е умрял ли? Айде, умрял. Там един, аз ще го убия. Убил го. Убивам ли ги? Направо ги къртам. Не мога го целя. Сега трябва да сна аут. То след. Сега с това трябва да взема кола ли? Отивам само да ги убият. Ай ти че бе. Ти чай. Тук има някаква каналка, не май. Ще ги изкъртя. Качвайте са. Що? Кой ще кара? Няма ли аз да карам? Някой друг. Бърз. Да. Някой просто да ги гръбни. Ето го, той ще ги гръбни, аз съм сигурен. Убиха го на нашия. Сега дали да загубим? Не, то го свърля. Сега аз ще карам сега. Но аз с това ще да взема колата. Ма ще карам ли с него? Еле. Да, карам. То джип много вървя. Аз искам така.
Să spera, da, cara, să dau eu să ai de... Speračky. Aaaa, mi rade zavia. Go. Ne gumite, ne gumite. Добре са гумите. Какво стана, е? Сега ще моля да мена? Не, не ще мога. Удариха ма! Фак. Ай. Колата моля да запалим. Тя не може да запаля. Ай. Какъв е плана? То снайперист от нашата ли? Май не от нашата тост. Айде, уби го на наша. Бах се оттам теб. Айде, загубим ли мисълта, какво ще направим? Всяко трябва да ги стрелям. Еле, 5 звезди полицай. 6 ли са, колко не можа да подбра. Еле, нещо гръмна. Те до то ще аз как ще ги убия. Така, пъня тая бягай. Сега ще хвана ли? Бягай, бе. Така. Колко се спъна. Мизеркът на филм. Аз ли са там? Аз бягам, сега ще ми избягам, нали? Или те мама изстрелях. На гробището сме. Еле, то сгубиха, да. Не, Русем и другия, нали той над него му викаха Майкъл. Еми... Доста това не ли снайпериста? Rockstar Games present. Това кой е? What? Нали го убиха този? Кофти. Не, тук малко по-старичък. Сина ми Джеймс. Добро дете, да. Добро дете. Да, добро дете. Защо? He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking
fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Încă. Am между другото мълча за историята, защото Alright. искам да чета I пък. think that's all we have time for. Да. The same time next week? I guess. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Dun, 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 dun. Много яко. Плащите хода. What the fuck? Видяхте ли ги те? Едната беше по прашки, по сутени, момчето са шорти, пък другите тя сега бяха с сучари или анцузи. Не. Яко. Някаква музика. О, фитнес тук батките. Помпат се. Ето му мене. Сега ще се движи ли? Те избягат. Са препотили. Той го гони на бездомника. Fucking police. Той човека не знае къде се намира, той го гони. I know just how you feel. Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come on? Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit. Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all. Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Сега кой ще правим? Ще обираме къща ли? Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in there. Hey, bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Damn. This nigga must got the baby dick. Yeah. And all this shit paid for with bad credit. Оле. За мене бялата. Але. Ауди това какво е? Това е взем червената. Like that? Bobby big dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie. Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga. He should have paid the Nizzo. Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I want to see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Long. Сега какво трябва да се вземе ли? Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. Okay. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Simeon ain't about to stop my bed again. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. Оле, той е ко? Като намаля сега те и карам по-бавничко. Като му пусна карам бързо. Добре. Him and Tanya can smoke crack in peace. Homie, I'm good. This meant to be your shit. О, тук трябва на бавно. Тоско направи, бе. Тук завоя пускам. Защо друга така игра? Тук завоя бавно. Тук минам. То защо завия толкова рязко, е? Айде, убил го.
Не, добре. Взе го перфектно. Ай, карай, бе. Нига. Леко тос как мина, бе? Бах, читера. Сега ако по той ли ще минава, не викам, сега ще мине под цистерната. Опа, аз съм първи, моето момче, изпреварихте. Hey, screw you too, homie. На мен ми свърши обаче дюрабилити. Там как ска... как скача! Не, то ми се зарежда. Снова. Добре, те карам малко по-добре. Да, те се вижда малко по-добре. Мане, туска кара, то се много... Аз се притеснявам вече. Ко направи, бе? То сме бутна, не е честно. А сега кога не може да назад. Къде трябва да са? Ето тук. На забавен кадър е много стабилен. Направо ли продължавам? Че го изчакам. Забах ти паркингите. Ако стана? То той ли беше? Моята кола цялата в кръв надраскана. Неговата няма нищо. Смес. Не, кукити. Бягайте, момчета. Ко? Трябва да избягам сега. Сам. Мале. Добре, поне са 2 звезди, не са много. Той много се увеличи, нали? Беше по-бавно уж. Костана, бъгна нещо, Опа. Радиото ма да ради. Ето още куки. Аз при тях отивам, бе, аз къде трябва да. Ето към още една полицейска кола. Не, тази кола стана нищо. Ето не може да се чупи ли. Сега тук ще мина ли? Нямам, ще мина. Не, тази кола е много бърза. Оттам куки. То с какво прави, бе? Не. Завивам на тука. Перфектен завой без... Добре, пред мен има кука. Това ще направи така. Факинг ше... Не! Тук си форсирам колата. Дали ще ме види? Добре. Избягах им. Трябва да отида при някакъв шоп. Алахо! Стълба. Защо ми дропва така играта?
Много мразя така като стане. Уй, тук има много коли, трябва да пусна умението си. Зави бе! Сега тук газ, онда магистралата. Уху. Трябва да завия надолу. Този какво прави? Шибаняк. Много се завъртях. О, това ли? Тут. Назадно. Oh yeah. Bitches. Oh yeah. Дали ми беше първата мисия с Франклин? You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl. Ще моля да ме на още една. You are Я, all the same. You're остана, те двамата се карат. This racist insulted me. Hey, what's up, bull? Who you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, huh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he reel him in. He gonna get all this more money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. That's the best part, man. Это черно такое. Are you sure you are man enough? Take the wheel. Show me. Sure, okay. How about we fall through him? Коя кола да взема, коя кола да... Та бялата ли? Тя е моята ли? Сигурно, щом ми показа да я взема. Ще трябва да е моя. Не прекъсвача пояк. This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat Само че не piece out? хвърга огън. Who you trying to impress? Your auntie Denise with all that ass, nigga. She got ass. She grown. Yeah, she grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Еле. И атмосфера. Пип. Man, Коя къща е моя? shit, it's good to be А, home. да. Ето тук трябва да вляза. What's up, Probably little wish. hoe? Come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee ass haircut you got. You get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga. Нега. Кой е това? Мога да видя фризьора сега. Y'all telling me? За нова Oh, we прическа. did. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader. Аз искам покажа ако мога да правя. Или това спомнете ми? А, значи да ходя да спа.
Mission Pest. Franklin in Омар. Значи това е Франклин. Така. Не, ми има още една мисия. Да приключваме с този първи епизод. Franklin! Franklin. The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a chance. Не, вратата. Добре. Викам сега, че ще чупа. И сега пак трябва да връща на ново. Мразя радиото на дитя. Някой път пускат кой песнички, ама те ли се отваря това? Добре. Отиваме на мап, отиваме на своем Симеон. И да караме до там. Да, по-черната нояка. Ай, моята върви, ако. Само прави така. Спирам то и набивам мазни спирачки в тази стена. Man, fuck this shit. Те трябва да... Значи сигурно трябва да сляза тук. И да вляза вътре. При съд. Тук мокро ли е? So, Simeon, my dear boy, so good to see you. Ah. So good. Hold me. Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month. Huh? Да, служител на месец. Congratulations. It wasn't easy picking a winner. Oh. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changed. Tell you what, my boy. You tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. Knock, knock, nigga. Hello, Lamar. What's up, huh? What's up, you know? What's up, dog? Franklin here has been awarded Employee of the Month. Тон, тон, тон. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. То Bro, сработи all the по-дълго от motherfucking work I другия, put in, обаче man. Man, fuck this то се Employee of направи. the Month shit, homie. I'm sitting up here trying What to you get us... mean, fuck this employee of the month shit, man? When there's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, Maybe next month, huh? man, fuck next Может month, быть, следующий nigga. месяц. What about today? I demand a retrial. Today is nothing, just a bike. Hasn't made a payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Fuck you. Сега той ще ми се сърди ли какво? About a yes mouse ass nigga. Значи, Magellan Ave, nigga. Vespucci Beach. като стане тъй се тъй става. Still rolling with that old raggedy ass hair? That country bumpkin shit is enough to get us shot right there. I never took you to be old hairstylist А, type абсурд, то bitch. сподземе е Now it's all такова. starting to make sense. How about you drive? What the fuck is wrong with you, man? Искам тази кола просто. Гледайте какво Hey, прави. wasn't that motherfucker who took the bike that SA5 Лю. dude? With the Това е tattoo on звер, his бе. face and shit? То с откъде излиза, че не го видях? Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, alright? Nigga, I don't give a shit. Da-na-na-na-na. Motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scout. In your case, I ain't so sure about that. Аз имам свирка. Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on this bike. 20 G's?
Цъкнах, бе, не цъкнах на това копче. Man, this Ето не трябва. Гата забавям, тъй няма диалог, добре. whole setup designed to take drug money. Alright, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama. I'll try, homie, but I'm Chum. one loud, dramatic, brass, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker. And you love me. Много кофти че спира това. Диалога, ама... Какво се прави? То с този белия мотор, какво ще направи? You love me for it, nigga. That's right, homie. Nothing but love, nigga. That Simeon a funny dude, though. It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit. What the fuck you talking about? I'm a psychotic motherfucker. That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship. Това ли беше? Разговора да не прекъсвам историята, защото... Кофти стаята е. Он трябва да слязат колата. Story of your life, asshole. Те. Repeat after me. Eh. Think this crazy motherfucker wants something. Този пиян, гледай го става. Ле, на Homie, лаун. you alright? No, wait from me! Gestapo agents? Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Бати, матирания човек. Shit, man. Play it cool. Бати, як я джипа. Кума гледаш, ще се чупи врата, бе. Man, I don't like this shit one bit. Hey, look, let's keep it smooth, homie. Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit. То с чехли с чорап. Pass like a Истински генгстър. This a routine lick, dog. Chill. do them Vagos Чел. routine. Сега ще еритна тази котка. Не можах. Аз сега ще еритна. We on the wrong side. Не мога. You should know a block makes a difference. Hey, hold up. Got to be in one of these motherfuckers. Трябва да е един от тях гараж. Аз ще отворя обаче първо големия, защото... Виж, пише тук, че има камери. Тук да не паркираш. Трябва да е тук. Няма как да не държат скът мотор тук. Man, ain't this Ah. about a bitch? Няма го, значи в някои от другите гаражи. Man, А не, идват някакви. hola, SA. So you're trying to creep up in here, man? Yeah, you saw this motherfucker? Oh, shit. Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight. Трябва да вземем пистолета, да аз не Pussy мога. nigga and grab that heat. Къде сте, бе? Те ще му отрепат, бе. Защо друпва така тази игра? Дразня са вече. Умри там, бе. Още не умря. Те ще му убият, бе, откъде? These marks don't even know what we're here for. You just blast they people. That might be why they irritate. Motherfuckers got us closed in here. Ето го горе. Behind that truck, homie. Follow me. Let's get through this. Man, what's a few more of these motherfuckers? You make friends wherever your ass go, nigga. There's the fool on the balcony. Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Check that door. They trying to blast on us. Damn. Как му уби, бе? Той има стрелна тук. Мамо. Ето много гадно тук. То от всяка пистолети, те са с автомати, аз с пистолетче. Аз го помня това вече тук. Only one way out this motherfucker. Hey, get cover over there by the truck. They got me pinned down. Shoot that gas can. Умри, бе. Follow me. Let's get through this. Damn, man. Just when I thought this shit was clearing up. So much for legit work. Ugly ass bitch. Тук горе машини след малко са трябва да се появи.
Ай, заради бе! Ще му убият. Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Look out, they running on you. They trying to fail. Get that ride. Shoot the gas, homie. You still breathing, homie? Yeah, barely, homie. Shit, we gotta get the fuck away from this shit. Man, we only came here for a bite. And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your pink slip. May as well get this shit. Аз не можах да го застрелям. Man, this is fucking crazy. Аре бе, ламар, аре бе! Let's get him, homie. I wanna get paid. Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Shit. Pop that fool. We need him on his ass. Бам! Bye-bye, asshole. No, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Energy. Пак го изтарах да се спра радиото, значи. Пак го изтарвах. Биум, биум. Бррррм, брррр. Защо нямаме гачи в тази тъпа игра, бе? Обаче мотора е много сексав. И защо дропва така? Компютъра ми... Не трябва да дропва така на този компютър. Ама аз имам специално умение. Ха-ха-ха. Трябва да го спра. Опа. Той радио е стабилно, какво? Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost it. Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. Защо аз я му карам превозните средства, той ми ги взема? Fucking moron. Уф. Много тъпоте. Mission passed. Тъй. Ами, гледам, това ще е за този епизод от GTA 5. Така че не забравяйте да харесате, да се абонирате и ще се видим в следващия епизод и до скоро.